в 100 годишен и бяхме заедно. Включвам отново Александра Гюзерева. Дими, заслушах се в вашия увлекателен разговор. Оказа се, че Слав Недев също е почитател на Юкио Мишима. Той ще го изгледа по-късно на сайта на Българската национална телевизия. Но ние сега тук скачаме в нашата днешна реалност. Тази вечер откриване на изложба в 18 часа. Професор Аксинья Джурова е куратор. Тя ще открие изложбата "Градската среда. Нова магика". Здравейте, на добър час на изложбата. Здравейте, Успех. Добро утро и на всички наши зрители. Тези теми, т.е. темите за урбанистиката, природата, ви занимават от години, работите върху тях. Картините тук са от различни години, 2007, 2009 и много нови от последната година. Специално за тук ли ги обединихте и какъв разказ за тази нова магика решихте да подредите? Картините наистина са от различни периоди и затова според мен изложбата представлява един допълнителен интерес, защото може да се проследи развитието на темата за архитектурата и на нейното различно третиране и различните смисли, които тя през годините носи. За изложбата са направени 10 съвсем нови неща от тази година, които не са показвани. Като казвате различни смисли, вие какви различни смисли виждате и рисувате? Първите работи, които са от 2007, 2008, 2009, даже 2011, се занимаваха с темата за противопоставяне между човек и природа или градска среда и природа. Даже може би ще бъде интересно да споделя, че най-първият образ беше нещо като визия, която много устойчиво в течение на няколко дни беше в главата ми и така реших да направя тази първа картина. Тя се казва "Посturbanистична визия номер 1". След това реших да продължа тази тема с архитектурата, градската среда и човешкото присъствие или отсъствие в нея. Като мога да допълня, че всъщност първите визии, посturbanистични, именно визираха някакъв бъдещ момент, в който по някаква причина живота в градската среда е преустановен и природата си възвръща отново територията. След това се появяват и човешкото присъствие, човешките силуети. Да, точно така. След това минаха години, през това време се занимавах с други проекти и галерия Депо ме покани да направя една изложба с продължение на този вид образност. Тя вече се казваше "Вътрешни външни пространства" и се занимаваше с отношението между вътрешния и външния свят на човека. Интересуваше ме кое е това във външните обекти, което предизвиква и приковава нашето внимание. След което следващата изложба в галерия Росита се казваше "Out of time, out of space", което е цитат от едно стихотворение на Едгар Алан По. И тази изложба пък се интересуваше от не толкова от видимото. Да, тя използва видими образи, естествено, но търсеше внушението и изследването на принципите, които стоят зад видимостта, които правят света да е такъв, какъвто го познаваме. След което продължавам историческия преглед. Няколко картини в същата посока бяха направени за есенните изложби в Пловдив през 2023 година. Есенните изложби се казваха "Функции на състоянието", а моята изложба се казваше пък "Състояние на ума", което беше някакъв опит да се обединят предишните теми. И сега вече тази изложба в галерия Българи, названието на изложбата беше избрано от куратора Аксинья Джурова, което аз приемам обаче с удоволствие, защото търсех нещо, което да обединява именно всички тези картини през времето, които, както стана ясно, все пак са носители на различни идеи. Хората, фигурите, силуетите, повечето са много самотни, ако не са самотни тук-таме в ярки цветове. Те са, както на тази картина, почти не се виждат, почти изчезват.
Защо избрахте те да са силуети, да са фигури? Избрах да са силуети, защото силует е максимално безличната форма на човешката фигура. Той не носи никаква конкретика, освен на жеста и на движението и на присъствието в пространството. В този смисъл той е освободен от всякакви личностни характеристики. Просто е човека като такъв или човека в дадена ситуация. На мен по принцип ми се иска картините, които правя, да не разказват ясна история, да не дават отговора, а по-скоро да карат човек да се запитва какво става. Затова поставям и тези персонажи в различни взаимоотношения, в различна среда. И ми се иска да вярвам, че предизвикът в човека именно онова очудване и питане, което ни сполетява понякога в живота, защото ние си мислим, че разбираме нещата, обаче има моменти на просветление, в които разбираме, че всъщност не ги разбираме съвсем или даже изобщо не ги разбираме. Така е всеки да дойде и да открие зад картините и заглавията, които сте поставили, своя смисъл. Ми каним тази вечер от 18 часа, иначе изложбата продължава до 7 февруари. Тук може да бъде видяна. Ако нещо сме пропуснали, да допълним, сега му е времето или само да поканим зрителите? Мисля, че да поканим зрителите и да ги оставим сами да се питат какво става в тази изложба. Да погледат и да попремислят. Благодаря ви много. И аз благодаря. С тази покана се разделяме от тук, от галерия Българи. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Ние вече тук си